Какво бе? Здравейте, аз съм Христо. Извинявате за това, че клипът трябваше да стане готов в събота и неделя. Става готов днес. Но знаете, зает човек съм. Бях на София тогава, занимавах се с класни работи, простоти, училища. Обаче обещавам да ви се реванширам. В края на клипа имаме гост. Не превърти в края на клипа. Какво правиш, бе? В края на клипа имаме гост, който също изпълнява чаленджа с мене. И да, съжалявам за това да че ви причина. Първото предизвикателство е от Мрън. И тя ни е предизвикала: звънете на някои приятели и му кажете, че хладилника му има крака и е серен убиец и полицията идва за него. Ау! Исках да ти кажа, че хладилникът ти има крака и е серен убиец, човек. Сериозно? Ама, ти сигурен ли си такъв? Второто предизвикателство е Павел Горанов. Пазите. Гадно предизвикателство. Буби да пее Азиса, ти да хвърляш мега дивите кючеци до него. Това ще бъде кофти. Мега дивата песен, брат. If you wanna be, if you wanna be, if you wanna be, сега се смей да полудеш, нека да направя, като да живееш. Следващият чалендж е много бадас. И то е да изпуша 2 цигари. И да, запали един. Така, Ще ги запалва. да. Мега бадас чалендж. Да си сложи бадас в очилата за него. Бъди моя Прометей. Да е първо ведно. Аз мога да бъда твоя пепелник. Няма живееш много. Арак. О! Еми да, присъдна. Много стреснах по главата. Бах толкова. Да. И искам да кажа на Тонката... Тонка, искам да ти кажа, че вече не ме е страхота! И искам да благодаря на Бепи, че оня ден ме нахрани с 2 кебабчета и руска салата. Бях много изгладнял, Бепи. Благодаря ти, братле. Ще обичам вечно, като ми звъннеш, секс, свирки, всичко за тебе ще има. Да, обичам те. You can do shit, бра! Следващото предизвикателство подред е от Вероника Гънчева. Извинявам се. Да пееш известна песен, докато ядеш лимон или пиеш оцет. Дойде време и за гостът. От Варна е и се казва Валентин Мирославов. По-умрял не може да го кажа. С него сме изпълнили 2 чаленджа, един от който е Cinnamon Challenge. Вземи си дозата. Сипи ми, моля те. Умирам от желание да... Не. Да. Сестра ще е причина да си го раздаеш, нали? Браво, бе. Имам Паркинсон. Не знае. Браво.
Дай виното дам. Не беше толкова зле. Беше. Следващото предизвикателство е имитирайте 100 кила и това отново сме го изпълнили с Алло! 100 килата не тръгна. Килата тръгна. Килата тръгна. Let's fight to win the ball, нещо си. Истиня, английски, бро. Задай ми речи. Сексата. Ми е хапкор. Много дай 100 килата за винаги. Много в килата. Този фул е убийца. Да им честно с швара. Да съм по-добър. Искам ги разтъркам. Защото ли играем? Аз сте тук. Да. Искам само да кажа, докато Христо го няма, че той е човека и той има много свек. Свек в много, но само може би. И да. Subscribe!